бях взел тази книжка, всъщност не е просто една от тези книги, които просто седят в семейната ви библиотека в продължение на 70 години. Ами, си я купих може би преди половин година. Защото исках да започна да пиша музика, която е вдъхновена от селския живот. И разбира се, Елен Пелин беше очевидният източник на вдъхновение. И в момента е източник на тапинг звуци. Така че определено си изпих парите, които бяха около 4 лева, може би. В Варна, зад катедралата, не зад катедралата, зад пазарчето, синьото, има една малка библиотечка, един пич, който стои просто там в една нещо като барачка с мега много книги и просто продавам. Може би бих могъл да намеря адреса, ако някой се интересува, но не сме тук за това. Тук сме за да спиш, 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 спингаш, спингаш. Точно така. Супер. И разбира се, може би аз имам нужда дори малко от дишане, да забавя малко потока си на мисли. Днеска съм си гледал много телефона и в момента мозъка ми е малко така, движи се супер забързано и има нужда от една стъпка назад, така че хайде да дишаме заедно, окей? Ще вдишаме през носа и ще издишаме през устата, като устата ни ще е в формата на все едно имаш сламка в устата си и ще издишаме много по-бавно, отколкото вдишваме, окей? Така че нека вдишай с мен. 3, 2, 1. И издишай.
днес бях до фермерския пазар и си взех мед. Ще ти вземам само там мед, защото знам, че е много високо качеството. Ако си вземам продукти, които ям бавно, обикновено искам съм сигурен, че е хубаво качеството. Всъщност винаги искам да, но този е един биомет от ферма, не знам, близо до Варна. И научих доста за печелите от него. Има един мед, който е с кремообразна консистенция и е много вкусен, майко. Нищо общо с копешкия мед и е една такава кремообразна, почти като, не знам как да го опиша, но е по-кристализирано, но не е твърдо, пак е течно, просто е много по-гъсто. Супер много кефи и да, питах го, той ми каза, че има много мед в момента, смисъл върви. И го питах от какво зависи, дали каква е разликата в момента. И той ми каза, че зависи супер много от влагата. И в момента е много влажно лято. И когато е по-влажно, нектар, има повече нектар в цветята. И това означава, че има повече мед. И да, което е супер. И каза, че ако сега завали пак, ще може да има есенен мед. Есения мед е много рядък явно. Той ми каза, че от 6 години не е брал есенен мед.